Мебелистът е квалифициран работник, който изработва мебели. Той разчита чертежи, подготвя необходимите материали, изготвя шаблони, матрици и мостри, подготвя машините за работа, разрязва, изсушава и обработва дървения материал, изработва елементите, извършва монтаж, контролира качеството на готовата продукция и участва в нейното складиране. За професията на мебелист са необходими добре развито зрение, сръчност, физическа издръжливост, способност за проектиране и развити естетически възприятия, търпение и внимание към детайлите. Мебелистите работят в фабрики и ателиета, често в шумна и запрашена среда. Работата е разпределена между участниците според тяхното ниво на квалификация – чирак, калфа, майстор и специализация в различните операции и етапи на мебелното производство. Мебелистите ползват различни дървообработващи инструменти, като тесла, трион, шкурка и други, машини за обработка на дървен материал, измервателни и тапицарски уреди, бои и лакове. Професионално образование за мебелист може да се придобие в редица училища, а завършилите професионална гимназия могат да продължат образованието си в специализирани колежи у нас и в чужбина. След завършването си тези кадри могат да се реализират като учители по мебелно производство и декорации, инженери по дървообработване и горска индустрия. Мебелистите могат да работят в цехове и фабрики за производство и ремонт на мебели, както и да открият свои работилници.